И здравейте в бокс, аз съм D4 Life, както ми познавате по страта с Арена. Това е трети епизод на Minecraft Book Survival. Преди малко фанах 6 ръби, както виждате. И валиш бъндъж, ще се намалим звука. Но не. Така не трябва. И сега ще вземем малко пясък, ще го спечем и ще отидем в нашата равинкаща. Сложим продукт. Дали ще можем да спим? Да, и тук при мен няма никой. Не. И то дъжно ме не но няма. Не знам с тъма, ето. Не се занимава. Сега в един дънжън. О, лагна. Ще не са от мен. Това да, нали са от мен на дънжън. Чуйте ми къде са. Омака. Само ще намеря едно. Чуйте за какво съм си кръстил поредицата Буклук Survival или Survival Буклук или простия. Кефим. Помпи спейса, помпи го! Сега се спечелям. Сега ще ловим риба, ще ме годи. Конечно не запашат. После ще се дейтне малко къщата, да сложим прозорци и такива. И да, разбрах там джунгла. Виждате още една рибка. Виждате как се бугва плувката. Рибата сигурно се е изпекла. Да, ето рибата се изпече. Ето, вкусна риба. Очевидно взехме някакъв. И се кефиш, имам нов рекорд 20 гледания на профила. Виждате какъв бък че стеча бъкста. Тук водата, пък тук... Сега отивам малко на експедиция за тази джунгла. Извинете, ако чуете някакви звуци, пуснал съм една игра. И да. И вече тук при нас е от ЦП и кафета се каже здрасти на Витбокс. Да. Снимаш ли? Да. Кое? На кое? Minecraft Book Survival. Омага, четвърти епизод. Трети. Да се кефиш Power Hope ми гледал профила. Спако ли ти го е гледал? Не Power Hope. И намерихме джунгла, това е бати кефа. После ще платя едни снимки. Хоп.
Намерих... Дами и господа, кефейче се намерих на джунгла, сега се връщам на брата в къщата. Какво викаш? Нищо. После ще патя едни снимки, викам. Хубаво. И тук виждам къщата. Аз си правя човече. С на идет го снимат. Нет, тя го снимам, браво ти. Моето човече ма кефи. И в клипа ти показаха моя скайп, мазна реклама. Сега, трябва да се кефи, защото се пак на тебе ти прави реклама. Да. Мазна реклама на моя скайп. Да. О, лагна. Тук не знам, що ма като влизам в мината и лагва. Помага. Не знам. Това е дънжън, който намерихме. Много. Това не е равнинкаща. Тебалта равнинкаща. О, май гад. След малко ще ми свършат торчовете. И гледайте профила от СЦП. Още помазна реклама и намерихме голд. Да, не са замазните реклами, между другото. Да, много съм мазна, като мазна баничка. И пък своите банички. Хората се кифат, карам бами да ми купуват банички. Да, кефете се. Тук вече ще стане яко. Чуйте телевизора ми, абсурд. Абе, Какво е? нищо е нервиса така. Аз съм се нервя, като премахвам шапки или такива неща ми маха скина. Да. Това е бати бъга. Той сега му сложи очила. Стига прави мазни реклами на сайта, бе. Абе, мазна реклама. Ти, кой ти гледа профила? 20 човека с нощи ми гледах. На мен познай колко са. 31. Браво ти. Спаднали са. Вчера беше 36. Да, и не забравяйте, посетите профила на ОЦЦП. Тихо, бе. Само аз мога правя мазни реклами, ти не можеш. Ох, пак ми бъгна човечето. Пак ли ти махна скина? Да. Да. Правя го за четвърти път. Аз те го правя 5-6 пъти, тук не стане. Сега вече знам всичко как да направя, затова Не, че не знаеш. знам. Не знаеш. Знам. Не знаеш. Знам. Не знаеш. Знам. И знам. И не знаеш. Ами знам. Взех 8 айрон, това е кефс. Ти пък за 8 айрон ли си? Нямам никакъв айрон. Пък имам айрон Да. кирка. Покажи. Нямаш никакъв айрон, пък имаш айрон. Не, имам 3. Чакай, преди имах 6-7 тук. Той е бати равината, бе, човек. Сега ще спим, даме господа. От ЦП да са кефи, че спим. И си спам с леглото е заето. Много се кефя. Да, че ние спим, пък той не спи. Вънка спря да вали. Не, вали. Майка ти и дъжд. И много се кефя още повече, че ми стана супер яко човечето. Не, спря дъжда. Няма и да спре, защото аз го контролирам. Той спря вече. Да, защото аз казах, че ще спре. Аз казах, че ще спре. Не, аз казах, че ще спре. Не, аз казах, че ти каза, че той ще спре. Да. Не. Еми да, бе. Еми не, бе. Ми да, бе. Ама не, бе. Ама да. Еми да. Еми да. Еми да, ама е.
Да, ама да. Еми да, ама не, ама да. Да, А да. стига сме се лигавили, бе. Да, ама да. Еми да, ама не, ама да, ама фък. Да, за тебе. О, стопе, човече. Аз напа... Майко! Леле! Какво? Без да исках да се делит. Майко мила. О, да. За яко. Шпаца, това е... Шпаца, това е поздрав за тебе, ти си много пухкав. Какво? Шпацата е пухкав. Ти си пувкав. Пухкав. А, Пухкав. някой ме е писал по лично съобщение. Кой ти е писал? Кой ти е писал, бе? Чакай. Ти си буклук. Не, ти си буклук. Не, ти си. Все съм едно е буклук. Да, направо си ти писал. Базикам се. Писал си едно супер готин. Да. Ти си най-готиния буклук на света. Се, нали съм готин? Да, ама съм. Да, ама съм готин буклук. Да. Колко време ще то се вева, бе? Не знам, още 5 минути. 5 минути, 5 минути. Тихо е, чалгар. Ти си чалга, цялото семейство е чалгарско. Направо. Животът си е чалгарски. Да. Аз слушам музика, ама ти чуваш ли я? Не. Чакай, още не съм почнал. Не е почнал още. Чуваш ли? Чувам. Няма да слушаш. Скоро очаквайте и братовчет да говори в този шибан клип. Защото той много иска да участва в моите клипове и също участва. Детето да го зарадваме с една баничка. Абе, стига, бе. Абе, обичам банички, бе. Да, бе, господа, искам да ви кажа как изплатила баба си за банички. Не експлодирам, казвам ми да ме купи банички. Тя е в София или къде била и той извъни и крещи: "Донеси ми баничка, май!" Не казах, бабо, донеси ми баничка. Тя, абе, аз вече съм във влака, бе. И ти: "Но тогава ми вземи кифла." Не, тогава сме вземи кифла, бе. Да, не виждай тук този глас. Еми, тогава да ми вземи кифла. Да, бе. Или Айриан може да ме вземе. След малко ще извикам да ми направи Айриан. Ти нали познаваш оня миста, да, мога ли да му кажа името? Еймхот. Да. Абе, аз ще му правя реклами, аз ще правя реклама. В смисъл ще е такова. Смисъл. Ще правя поредица рекламиране на профил. Значи, той нали прави група. Да, аз Мисля, Еймхот, това е само за теб. Виж се профила, виж какво личното съобщение ти прати. Аз кандидатствах. И аз. Ма за кеф. Тук че колко хора са кандидатствали. Да, ще правя, дори да не му приемат, че правя реклама на Expert Gamers TV. Ма кажи му, мистер Еймхот, когато гледаш това видео, виж си личните съобщения, които съм ти правил. Абе, не си гледай лично съобщение, той те лъжи, нищо не ти е пратил. Какво? Той те лъжи, нищо не ти е пратил. Аз му пратих лично. Абе, не си, бе, тихо. Само е. Не си. Само е. Не си. И чао бокс, това бях аз. Дит, 4, лайк. Батичка! Както ми постави през редно, тук при мен беше от Сцепе, който не може да играе Майнкрафт и чао.